Добре, успяхме да се измъкнем, обаче сега 100% ще викнат подкрепление. И затова предлагам да оставим колата тук, за да им е по-трудно да ни проследят, а не пешачката да добягаме до гетто. Не би трябвало да е много далеч тук. Давай! Чай. Не трябва да се подаваме на страната. Там има много хора. Добре. Как да действаме? Нямаме избор. Или трябва да ги нападнем заедно, или по-отделно. Кое смяташ, че ще е по-добре? Да се разделим ли, за да ги изненадаме и в гръб? Или да им влезнем наведнъж заедно? Кое според теб ще е по-добре?